Давай крачетата! Да не му давай андърхук. Айде, давай. Изнеси го хубаво, давай. Прехвърли, давай обратния. Да не става, заключи си краката. Заключи си краката. Крака на корема му, крака на корема да не става. Давай, дай хихук. Махни ръцете, давай, стоп. Браво е! Браво е, Иджо. Добре ли си?